Вчера, когато видях случая с пребитото в Видин детенце от този 13-годишния буклук, аз изпитах едно неимоверно чувство на гняв, на омраза, на мъст към този изрод. Този буклук не трябва да бъде съден по нормалния начин. Той трябва да бъде фърлен на нас тълпата и ние да се саморазправиме по същия безпрецедентен и жесток начин към него, както той го направи с това детенце, че и по-лошо. Трябва ръцете му да бъдат премазани от чукове, за да не може никога повече с тези гнусни ръчички той да не може да навреди на което и да било детенце. А това нещо да служи за назидание към всички тези изроди, които са решили да постъпят като него и да върват по неговия път. Знаете ли, изпитах погнуса и омраза, не омраза, по-скоро отвращение към целия български народ, защото сме се превърнали в един жалък, страхлив народ, едно безгръбначно мекотело, лишено от всякакъв вид чувства и емоции. Всеки ден гледаме как пребиват, убиват и унижават децата ни, а ние не правим нищо по въпроса, защото си казваме, това не е нашето дете. Да бе, ама утре може да бъде вашето дете. И за да предотвратим тези случаи, сега е времето да излезем и да обърнем надолу с главата цялата тази система, тази прогнила система, която ни доведе до това да редже, вместо да мишкуваме натирани във ъглите. Но, както аз казвам, прогнил народ, прогнила система. По някой път наистина съжалявам, че съм се родил българин.